Котка. Бяга котката. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Котка с сиво и бяло. Мъжка котка. Ето вижте я. Страхлива е, бяга. Няма да ходя да я галя. Ще избяга котката. Просто погледайте я. Не е лоша. Никак не е лоша тази котка. Има красиви цветове. Бяло плюс шарено. Смесена комбинация. Бяло плюс сиво, исках да кажа. Бяло плюс сиво. Там има още 2 котки. Сега ще отида да видя и другите котки, обаче те май ще избягат. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Ето тази котка позволява. Има същата шарка, сиво и бяло. Няма да избяга тази котка, по всичко си личи. Ще я снимам сега. Ето я котката. Другата котка също е хубава. Ето от този край. Ще я снимаме котката, тази трябва да е женска. Това е котката.